Жалбата на бизнеса в България срещу минималната работна заплата ще бъде внесена във Върховния административен съд най-късно в сряда. Предстои единствено текстът да бъде подписан от всички работодателски организации. Синдикатите обаче, наред с други изисквания към служебното правителство, настояха да се работи за изравняване на доходите в страната с тези в останалите членки на Европейския съюз. Репортерът ни Константин Динчев с подробностите по темата. Според Божидар Данев, ръстът на минималната работна заплата изпреварва този на средната, както и производителността на труда, което ще доведе до дисбаланс в българската икономика. Ние поначало не приемаме административно да се определя минималната работна заплата. Не може в една модерна икономика, която говорим, че работи на пазарни принципи, по хрумвенията на даден министр да бъде изменена минималната работна заплата. Натискът на синдикатите и постоянното изискване да се покачва минималната работна заплата са в ущърб на българската икономика, допълва Данев. Според лидера на КНСБ Пламен Димитров обаче, дори и съдът да приеме жалбата на работодателските организации, това ще бъде само формално. Минималната работна заплата от 460 лева, такава каквато е приета от януари тази година, просто ще бъде гласувана и приета отново. От реалния бизнес няма съпротива, има съпротива от няколко или нечии глави на национално ниво и то просто ще бъде потвърдено с ново решение на Министерския съвет, но това подновкам, това не променя нищо. Като препоръки към служебното правителство от КНСБ предлагат концесията на летище София да бъде замразена, мерките за оздравяване на БДЖ да бъдат проследени и да се извадят разходите по поддръжка на болничните заведения от клиничните пътеки. И от бизнеса, и от синдикатите подчертават, че са отворени към диалог, но не биха предприели първата крачка. За BIT новините от София, аз съм Константин Винчев.